хора и добре дошли в моето видео. Както виждате, днес ще играя Майнкрафт, ето ги и двамата ми моите приятели. Здрасти! Здравейте, хора! Абонирайте се за Tedo365 и за Георги, Любо и Никола. Георги, Любо и Никола. Абонирайте се и за Коко 5523. Той е много як. Прави всякакви готини видеа. Стойте, хора, да намаля звука на всичко в играта. Добре. Го е така хора. Как ще чуеш чудовища? То не е вечер сега. Добре. Изкопа дървото, Коко. Вие, ако искате още такива яки видеа, не забравяйте се абонирайте за канала. Така. Какво стана? Излезна от света. Коко. Уау, какво стана? Влезнах ти в Коко канал. В Коко света. Той така си кръсти канала. Да, Коко 5. Трябваше да натиснеш едно тикче. Защо? Ма как ти де? Защо? Защото така ще ти върне всичко. А сега ще почнеш от начало. Не. няма да почва от начало. Да, ето. Кам хора, правим си дръвце малко, един крафтинг, един такова. Да. Кам, слано. Да, меч. Направих си всичко. Сложи ли? Добре, браво. И сега ще цепа още дърва. Ще цепа още дърва, вика. Не ти така да говориш, сега какво направя? Какво? Нищо. Копай дърво. Давай правил. Браво. Копай дръвото. Дървото. Убий овцата. Ето. Добре, биха. Добре. Без бебето, то е сладичко, гледай. Не бе! Не, няма да убиваш. Без бебета, те са много сладки. Бебетата като пораснат ще ти дадат вълна. Мислиш ли? Много сладко. Айде, вече трябва да чупа камък. Не може да копаеш просто надолу и да си направиш стълба. Май взехме камък. Хора, взехме камък. Браво! Колко това ти е първия камък през живота. Само как го каза така. Хора, сега отиваме къде ми е крафтинг тейбъла. Сериозно ли не запомниш? Къде ми е крафтинг тейбъла? Ще направя нов. Отиди назад. Направих си нов. Аз така ползвам игрите в Майнкрафт. Защо посадих дърво? Вече правя каменю. Ако си го откриеш, това ще си направил на празно. Но в крафтинг тейбъл, само това ще ти кажа. Хора, вече чупим камък. Какво? Снимам. Майнкрафт. И колката копае. Айде продължи да копаеш. Така, хора, мисля тук да ми е базичката за сега. Базата? Да. Браво, бе. И сега Ти си се оказал много добър. И сега ще си обработа. Пренеси си крафтинг тейбъла вътре в базата ти. Но тя базата ти е мъничка. Аз ще оголема. Браво. Ще си оголема. Големи си. Браво. Там правя се една пешка, едно такова, едно такова. Много бързам. Там вече всичко ми е окей, но защо си направих два меча? Никой не знае. Сам си една печка. Аз мога да справя спокойно. Там хора. Трябва кокошчицата да убия. Да, убий кокошката, не бебето.
Крафтинг тейбъл ми. Мале, чак сега ли го откриваш? Казвам хора, няма да си го взема. Не, вземи си го. Apple. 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 Що не го взимаш? Всеки ще го вземе. Крава. Овца да. Вълна. Овца. Вълна! Още една вълна! Още една овца! Залегло. Да, залегло. Имаш си и месо. И кой си? Имам си равин. О! Това не е равин. Не, това е мини. Мини дупка. Където може да си направиш база и то по-голяма база. Вълчето няма да го убивам. И сега си загубих базата. Какво правиш? Отиди назад. Ето ми. What? Как по-скоро успя да си го намериш? Не знам. Значи ти някакво вървиш напред, само че се озоваваш там. Вървиш точно на там. Е такова бяло. Това е бреза, ако не знаеш. Да, знам. Тогава ще не каза бреза. Хора, и сега да свърши. Така, тук са бе хора. Искам храна. Ето го! Имаш си, долу, на барчето. Имаш пръчка зад тебе. Не ми трябва. Да, ич не ти трябва. Да откриеш. От тази гора. О, аз се пренасям. О, давай. Хора, само да си взема моите Ще се върнем. Е така, само да събера малко камък, че нямам. Ето така. Събираме камък. Cool. Хора, О, ей cool. сега се връщаме. След Ей хора, тук сме. и ето ни пак в новия свят. Не новия свят, а в... Същия свят, ама на това място. Да. На снегът. На снега. Ай с моите идеи да търся Какво да... храна. овца. Не знам защо трепам с кирката. Много странно. Я да си извадим меча, че може да има зомбита. На здраве. Thank you. Ох, Кокошка, благодаря. Къде си кокошки? Няма. не знам. Лисичка снежна. Да. Това е едно от новите животни, хора. Не давате на... Ей сега. Така хора, тук сме. Стана тъмно. И мисля да се каширам някъде. Само да си взема Коко? това. Но какво направиш? Кокич! Факли. Да си едно дръвце да си направя легло. Направи си къща на дърво. Това ми беше идеята, ама не знам. О, добре, моля те. Ето Много хора. е хубаво. И то през зимата точно. Много яко. Добре, стана ден и сега ще си правя... Стива е. Още едно идва отзад. Още едно. Стигате. Няма да умреш, защото си промастър шеф на това. Промастър. Виж. Направи си тук къщата на дърво, виж. О, тук на това е високо. Това е перфектно. Да. Давай цялото. Да. Много Не плитки ми цялото. трябват. Не. Нищо. Остави. Давай, сега можеш, май. Сега можеш да си го... През крафтинг тейбъла. Знам Ето. как се правят с това. Браво. Сега так. Тъмно ти стигна. Стигнаха ти, даже имаш още. Добре, вече би трябвало да таковаш. Остави, не ти трябва повече. Хора, качих се! Тук ще Браво. бъда дома. След това трябва да го разкараме. Защо? Къде ще си правя? Къщата, леглото. Аз го правя по друг начин. Там хора мисля тук да се каширам. Мале.
Кала, тук също имаш дърво. Охо, това ще ми бъде половината от къщата. Не, Казвам хора, аз съм си дърваца. трябва да махнем снега, иначе ще се подходнем и ще се пребием. В принцип на мен ми е ставало това, ама това е друг въпрос. В реалния живот, не в това. Там е прасенце. О, прасчо. Там трат ми... Кой ще си направя цялото дърво? Да, по-добре. Е така да ми остане малко. Е така, това ще го направя цялото. Ето и това може да направиш. Кое е това? Да, може да направиш цялото си дърво. Добре, хора. Почти един стак. Аз след това дърво мисля да го сепа и е това там и някакво. О, добре. Слизам да го взема това, че ми храна ми е. Първо си направи къщичката. Дамото ще избяга. Споко няма. О, каравичка. Лисицка. Не я убивай. Много сладка. Нали? О, там има за вълна, но не ми трябва. Аз имам го. Дърво. Давай. Ето тук аз си слагам винаги. Да си оголемя къщичката. Просто не ми трябва. За къща. Добре. Така. И е тук също си го направи на къща. Да, това правя. Това си го направиш на къща. Си направи къща огромна. Много е хубава. Наистина много ми харесва. И някъде също трябва да си направиш къщата, едно от двете дърва. Ето, тук. Е това цялото, да си го направиш на втория етаж. На първи, това е там, ето тук, където се качваш на втори. Тук ще им бъде кухнята. Ако искаш. Стига толкова. Или догоре ще се качиш. Не, няма да се кача догоре. Стигна ти. Почти. Вече може да... Ще справя така. Аз по принцип се прави така. Аз по принцип си правя това. Това си правя къща на дърво буквално. Бе, мънинко е. Не, за да си го направиш по-голямо. И това ще чупа. Бате, ти си умен. Ей, хакер. Не, много си зле. Трябва да щупиш тия дърва, за да си направиш по-голямо това. Си оградиш точно на ръба, да ти е по-голяма кухнята. Чули? Аз така си го правя, в принцип. В този снег, който пада. И пада пак, и пада. Точно по снега. Точно като излезе снега. Или тук точно слагаш. Да, за да ти стане по-голямо. Цели 10 години съм тук, не съм се върнал да стоя. Ето така. Вече си имаш огромно. Тук също това също може да си го махнеш. Аз или слизам да си построиш. за крафтинг тейбъла ми. Ако искаш, тук, в твоята къща. Си служи или в това. Не. Хора, сега се връщаме. И здравейте пак. Да, тук сме. Счупи това. Браво. Така. За да ти е по-голямо. Пода също си го направи такъв. Добре. За да ти е по-красиво. Без това дърво, ако искаш. То е красиво. Не, ето го. Не ми се има дървото. Няма повече дърво. Ужас. Ама не, имаш друг стак. Имам. Аз не искам с бялото. Не ми харесва бялото. Не, имаш и друго. Не, имаш и, освен бялото, имаш и друго. Където също може да си го щупиш. Не можеш повече, това е супер голямо дърво. Спито и дърво. Цепи ли го? Да. Браво. 13 дърво. Сега ще събера още 13. Това сигурно повече от 13 даже.
Качи се на това, на горното блокче, бра. Аз мислих, че не си чак толкова добър. Там... Давай, събери той дърво. Сега се връщаме, хора. И тук сме, хора. Да, тук сме. И ето това сте го. Има 42. Това прилича най-отгоре на НЛО. Виж. Да. Това прилича на НЛО. Що не си построи на НЛО-то къщата? Да си направиш къщата на НЛО. Аз бих го направил. Глей, НЛО. НЛО-то лети. 49, още 11. 11. 11. 11. Така. Продължи да... Общо 15. И само 3 ти остават. Стака 64 дърво. Да. Вече май направи един стак. Да, вече ме. Така, хора, направих Един стак. стак. Който ще направи 2 стака такива. Сигурно? Ще му направи 2 стака с дърво. Към първи стак. Да. Още супер много. Ето. Вече можеш да построиш той. Так. Да, ето си го оголеми повече. Не, оголеми си го. Да го оголема. Да, оголеми го. Стане по-хубаво. Да, така. И какъв то снег е. Давай, оголеми си го. Така е много по-добре. Той ме левитира. Да. Какво го сложи там? Тук ще трябва да си направя нова брадва. Ама, да спраш от тук. Брудва. Това не е брадва. Ето ти брадва. Да си направи ли един лагер на огън? Не. Такива капаци ще си сложа на къща. За какво са ти капачите? Или каквото е там? На тая къща? За какво са ти? Да. Това е бутон. Не е бутон. Такъв бутон за натискане по краката. Ти си много зле. Аз мислех, че е едно друго. Капач. Пак ли става ден на нощ? Да. Хора, и сега Къде се ти е връщаме. леглото? Сега сме. И здравейте Тук сме, пак. хора. Към... Слагам си брадвичката. Сега е И по-добре ще се качи лягаме. и бързо да се сложи леглото. Тук ще ми бъде леглото. Добре, в кухнята. Да. По-добре си го... Не, тук. Тук, за да имаш повече място. Да имаш повече място, по-добре. Имаш повече място. Аз така ще правя. На мен ми трябва много. Добре. Както решиш. А тук какво ще правиш? Горе. Кога ще ми бъде наблюдателницата? О! Или пък така с лък ще стреляш. Като си направиш лък. Или тук може да си направиш фитнес. Джим. Може да си направиш джим. Фитнес. Зомби. Добре, съвсем много дръно. Това не беше чак толкова трудно. Just like me, Duru. Just like me. Може, ако искаш да си ги съединиш. Аз това искам да направя. Дай, влез. И щупи едно от това. Не това. Едно от тези. Аз искаме така да направя, за да разчупят тези. И така после да направя, и така да направя. Тук си ги щупвам. Да се ги съединим. Да се го съединим. Ето така, не. Откъде ще си ги съединим? Ето, съединим си. А тук ако дойде отгоре някой зомби, ама то не може да се катери. Да. Всъщност. Така и просто
Е, така си правим. Качваме се. Ако искаш тук може да си направиш коридор от дърво, за да е по-хубаво. Добре. Направи си коридор от дърво, толкова ще е хубаво. И Сам тия трябва ги да ги щупи. махна. И тия ги щупи, да. Ето тук можеш по-скоро. Да, разпаднах точно тук. И всичко друго го такова и отгоре. Всичко друго го направи в дърво да бъде. Добре. Сега ако някой ти влезне в къщата. В какъвто си. Влезна ти отгоре. Така. Така зимно да ти изглежда къщата. За започване на Коледа. Да. Ето така, и тук Но го това го щупвам. махаме. И гледай колко хубаво стана. Само да махнем тези гадни... този гаден сняг. Че много ни пречи. Сега махне и тези листа. Е, това дърво можеш да го ставиш. Там. Ето, вече снимаш и хубаво нещичко. Е така мънинко да го оголема. Мънинко, да, мънинко, като ти целия си заемаш и... Ох! Ето, съедини го. Първо виж, е тук. Обърни се и е тук го. Е така, седно направи такова. Давам ти полезни съвети. Еми. Горе-долу. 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 Е така ще го града. Огради го. Да, по-добре. Е така. Виж, е тук го... Не, тук горе не. Ти вече се качи горе. И колко... Стойте хора. Ей, сега се връща. И здравейте пак. Тук сме. Така, какво става? Не можеш там. Знаеш какво трябва да направиш? Много хубаво стана. Да, нали? Толкова хубаво. Хора, свърши ми дърво. Остави го. Ама има още 4 съм. Еми хора, смятам това е Minecraft Man. Част 1. Смятам това е всичко от мен. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала, лайквайте и до скоро. Чао!